Сигнала за пожар във влака е получен малко преди 3 след обед. Две пожарни и автомобил на гражданска защита са участвали в гасенето. Огъня е овладян за около 30 минути, но кабината на локомотива и електрическата инсталация във влака са изгорели. Машиниста и помощника му са леко обгазени, оказана им е първа помощ. ЖП трасето Нова Загора – Стара Загора остана затворено за часове. Причините за пожара се изясняват. Най-вероятно се касае за късо съединение в електрическата част. Това е поредният подобен инцидент край Стара Загора, след като през август се запали локомотив на пътнически влак.